Тук сме с Елена Шатерова, която е търговски директор на 4 седмици. И нека да попитаме, госпожо Шатерова, как премина 2023 през погледа на вашата компания? Здравейте, благодаря ви за поканата, благодаря и за интервюто. Като един сравнително нов гейм провайдер, тази година успяхме да се включим с щанд на някои от най-известните изложения за онлайн в световен мащаб. В началото на годината започнахме с представяне на нашото портфолио в Лондон. През септември бяхме с щанд в Барселона, на SBC Барселона, а само миналата седмица, буквално преди няколко дни, се връщаме от Малта, където взехме участие в Sigma, едно от знаковите събития в онлайн индустрията. Като цяло сме доста удовлетворени от начина, по който се позиционираме в световен мащаб и налагаме бранда. Миналата година в сравнително кратък беше периода, през който лаунчнахме бранда, преди година и половина, но за година и половина можем да кажем, че в световен мащаб бранда се разпознава много добре, въпреки че има над 200 гейм провайдера, студия. Взехме едно добро място, така че сме изключително доволни от 2023 и с надежда, много вяра гледаме напред за 2024, където очакваме още по-добро развитие. Значи е била една динамична година, за която успяхте да ни разкажете. Добре, нека да открехнем малко завесите и какви са най-големите ви планове за 2024, какво може да очакваме? През 2023 започнахме да се позиционираме много успешно на Балканите. Фокус за нас е Румъния. През 2024 ще ни видите в сайтовете на топ 5 от най-добрите румънски оператори, които на практика имат около 70-80% от пазара в Румъния. Продължаваме развитието си на силно регулирани пазари. Имаме MGA. Ще работим с едни от най-големите брандове, като Kaizen, като Entain, като Betson. И така, накратко, и още много други изненади по отношение на позиционирането ни. Чудесно! Сигурен съм, че ще имате успех, щом така и микрофона успявате да вземете, така че ще успеете да завземете и пазарен дял в вашите таргет цели, които сте си поставили. Добре, нека да попитам за следващата година какво може да пожелаете като цяло на пазара в нашата индустрия в България и все пак и на нашите зрители от медията BET News. Пазарът е изключително интересен, пазарът е много конкурентен, специално за онлайна, постоянно влизат нови брандове. Прави впечатление, че тук в момента се очакват да се позиционират едни от най-добре, известните брандове в световен мащаб, което е нещо много хубаво. Ние харесваме конкуренцията, смятаме, че конкуренцията е един добър мотиватор да правим нещата по-добре и да се развиваме. На всички колеги искам да пожелая да имат устрема, да имат хъса, да имат желанието за развитие, за подобряване на индустрията. С общи усилия мисля, че може да направим една много добра индустрия. Ние сме и направили като хъб в България на онлайн гейминга. И така, на всички пожелавам много успех. И много усмивки и любов. Благодаря ви за това интервю. Желая ви наистина успех и да ви виждаме все така усмихната и печелища награди за вашата компания на международната сцена. Благодаря.